И здрасти, пичуи! Както видяхте от нещо заглавие, в един ден дали ще мога да мина 2 нива. Първото ниво го минах, всички, които са гледали. Деца съм минал. Как се казваше, бе? Една жена, там някаква пиратка, не знам как се казваше, забравих името. Просто не мога да повярвам. Чакайте да видите. Ето я. Wasp. Съм я минал, дали днес ще мога да мина 2 нива на един и същ ден. Сложих си облак с татко ми. Ако мина и 2 нива, дали? Хоп! Блокирах магията. Тя, между другото, забравих да ви напиша, обаче тя ми каза, че сега като играех с нея Берем, ще съм в нейната колекция от умрели хора. Моето момиче, не знаеш кой предизвикваш. Къде ми отиха бомбите? Дали оръжието ми правеше бомби? Yes. Чакай, те имат различни магии ли, бе? Дали ще стане както при Нерон 3 на 1? О, бомба, yes! Не. Брат, той те е възможно да отиде. Много важен мач. Бомбите ще ми помогнат и това. Yes? Не ми свали чак толкова с много кръв. Yes? Не. Братче, това е невъзможно, е! Какво подявалите? You will be here when you are ready to try again. Тая ме изнервя и то много яко. Няма, аз ще спечеля, не разбрали. Аз ще спечеля. Може 1000 пъти да пробвам,
1 милиард видеа да направя, обаче ще победя. Казвам ти. Ти нямаш моите скилове да си толкова силна. Агресив, момчета, стигнах агресив, това означава, че ще я победя. Стила ми е агресивен. Accept. Тренирал съм много, момчета. Тренирал съм много. Много съм тренирал. Yes! Ей, сега 3-1 я побеждам. Как? 3-1. 3-1. Няма да стане. Без оръжия съм... Без никакви неща съм без помощ. Хора, замоквам. Замоквам да се средоточа. Хора, молете се. Момчета, ей, сега ще се включа. Момчета и момчета, последна надежда, последна надежда. Ако с тия оръжия не стане, ако с тия неща не стане, какво друго не стане? Стига, бе! Брат, това си е от преимущество, бе! Молете се всички. Брат, тая вещица ли е, бе, братче? Как толкова неща прави? Отчаявам се вече.
това ще бъде днешния епизод и чао от мене.